Време е нашият епизод 3 да започне сега. Макар че вече половината ден е минал. С Тео отиваме към магазина. Чакай само да си... Така, оправих си пръстена. Вече съм с нови iPhone 6s. И добре, че кълъвчето ми... Да, Тео. И добре, че кълъвчето ми има отзад пръстенче. Някой път ще ви го покажа в гледалото, защото не е удобен въобще за държане и за снимане. Това тук са пазарски чанти. Такива за многократна употреба, за да не харчиме турбички и да спасим планетата. В магазина обикновено много малко хора виждам да си носят турбички, но ние сме едни от тях. Снощи паркирахме на възможно най-далечното място от нас. Всичко по целия паркинг беше фул. Това са кошчета за аките, където ви бях казала първия път. Аз днес така съм се маскирала с шапка, с очила, едно съм някаква известна да не ме познаят. Но просто си мислих, че пече повече, отколкото пече. И така, това ни е паркинга отзад. Това има някои хора си имат и гаражи. Ние имаме гараж от другата страна, т.е. нашия хазяин има, но не ни е даден за ползване. Не сме и го питали дали може да се ползва. И така, ден 3. Това е. Започваме. Бях разтворила да се проветри. Хелоуин вече започна да се украсят. Кинг Супера, имаме и Starbucks. И днес необичайни гости. Имаме две кучета. И Тео им говори. В щанда с бейкарите сме. Има сладки разни неща, кексчета и така нататък. Гледайте сега, като минаваме покрай щанда, какво става. Там има безплатни сладки за деца и всеки път му давам на Тео и когато подминем започва да скимти. За съжаление хубав хляб няма. Ние си купуваме тук един от Калифорния, но не е много хубав. Леко горчи, не е като наши. Трябва да му измия устата, защото е цялата йогурт. Днеска Тео има 9-то зъбче, четвърти подред отдолу отляво. Не знае, има 4 отпред, нали, предните 4. Не знаех, че следващия зъб, който ще порасне. Не! Тео иска да пали барбекюто. Какво обясняваш на зайчето? Виж, тръгна си. Май на някой има си спинг.
ако свършвам 15-минутна серия на колелото, искам да кажа, че съм за втори път във фитнеса. Не знам колко път съм влизала във фитнеса, броят на пръстите на ръцете ми и винаги съм казала, че това е най-скучното нещо. Но след като открих начин да се разтоварвам, да си малко по-далечко от тело, поне и за час, всичко е страхотно. Все пак 10:30, в фитнеса никой не идва. Все едно си имаш частен фитнес. Ето ги уредите. Има и за мъжете, и за жените. Тук има още една зала с гладиатори, ако не се лъжа как се наричат тега. Тук се светка тока. Ето, упражнения как се правят, ако някой не знае. Тази зала не я използвам аз. Само веднъж съм идвала, както казах вече, дигам гирички, карам колело. И така, започвам още една серия. Искам да кажа още нещо, че си слушам този стар iPod от 2007. С Радунка си взехме такива. Важното, че 80 гигабайта, вижда ли се? И вътре има песни от преди 3 години. Как гони мама комарите?